крадат, отиват, берат, чупят. Цялата ми къща е буквално разсипана. За мен вашето решение не беше решение. Да се отива там, откъде са дошли. Къщата трябва да се напусне веднага. Това е нещо много страшно, просто наказуемо. Моля ти да остави ме, лека лоша места. Аз съм Мартин Карбовски и днес ще ви занимавам със себе си. Опитвам се да бъда от онези хора, които все още си позволяват да чувстват срам и да изпитват вина. Това е една история за мен и за цяло едно село, което трябва да ми прости онова, което сторих. Не го сторих като журналист, а го сторих като човек. Помните ли, преди време имаше една жена, която продаде детето си в Гърция. Там нарекоха детето Русия Ангел, защото детето беше албинос. Познавам неговата майка, казва се Сашка. Преди повече от 2 години на моя въпрос: ти, Сашки, защо продаде детето си? Сашка отговори: защото исках да си купя къща. Питах я: Сашка, ако имаш къща, ще престанеш ли да продаваш децата си? Тя каза: да, ще престана. Речено, сторено. Събрахме пари, взех мои и от други хора пари и купихме една стара българска къща на Сашка в българското село Ветрен до Мъглиш. Настаних Сашка там, дадох и ключове с едно единствено условие. Условието е документирано. Тази къща ще бъде дарена на Сашка. Искам да е чисто и да е, и децата да се нахрани. Само това искам от теб. Заповядай. Мерси. Това са ключове от тая врата. Ако правите тук като ни правите мръсотия, си отивате обратно в другия като. Добре. Нали така? Съгласни си сме? Да. Честито. Не, честито на тебе. На мене какво честито? Само се обърка. Както се казва, честито на Карбовски. Къщата за Сашка, благодарение на община Нова Загора, излезе златна. Данъци, такси и други работи. Освен това, няколко пъти имах жестоки проблеми. Семейството на Сашка не си плащаше водата и трябваше аз да ходя да ме плащам няколко пъти. Като ходех там, намирах двора наводнен, в двора блато, децата голи, Сашка обещава да плати съкън, нали всичко е наред. 2 години по-късно отивам в село Ветрен, за да кажа на Сашка, че за пореден път няма да й плащам водата. Ще изпра водата. Обаче този път в селото ме нападнаха селените от Ветрен, кмета, съседите, всички. Наругаха ме, само дето не пратиха да ни бият. Какъв е проблема? Питам ги. Исках само да направя добро. Подравям къща на тази жена. Ето резултата от моя път, заслан с добри намерения. Мнението на селените за това, което свършихме. Какво толкова се правят те, че искате да ги махаме? Ходят, крадат. Минават тук на тълпа. Каквото има, каквито плодове има отвън. Отиват, берат, чупят. Улицата, бутилки, памперси. Ами има контейнер. А идват ли полиция? Вие ли викате полиция? Полиция вика, това е, състраха ме нещо. Като хора ги посрещнах, дадах им на версия, като дойдоха в село. И двете ме завлякаха, и малката, и дъртата. И мене ме завлякаха. Колко пари ти завлякаха? Ами много, към 450 лева. И... на моята 200 лева пенсия... Не им даваш вече версия. Ама ние затворихме магазина. Колко човека живеят тук също? Не мога да ги преброя. Една сюрия и деца има тук. Хорят, тичат насам, натам из центъра. Те като се поведат са някъде към 10 човек. И не се знае кой кой. Не се знае откъде идват. Как идват ли и други хора приходящи? Идват постоянно с коли идват тук. Ти си им съсед, какво в началото разбрах, си им помагал? Ами как, като новодомци, нали сме им давали разъди, тук да се разработят двора и са ми помагал с инструменти, но... Теп, значи искам да разберат това, що аз им казах да направят градина, да видим дали могат. Ето е, вижте градина. Те до сега градина са имали, нали? Ще мога да съм пропуснал. Нищо не е имало. Бе. Какво е станало с... Много шумно живеят тук. Само турски такива, а не те пускат. Насилно?
силно чувство тук из целия квартал. Съсед съм, цялата ми къща е буквално разсипана. Заповядайки се обидете. Тук си вързал стел. Ами, какво мога да направя? За кой пореден път? Тая година това беше дървена сма, цялата нищожика. А и най-фрапиращо миналата година в студа първо откраднаха дървата за огрев. След това туалетната доли, въртите и вишемето. Вижте, абсолютно на цялата къща до грами. По състояние са. И това са взели всичко дърво, се огорили. Ами, виждате. Ей, тук е втория етаж, постоянно са тук. Ето мебелировки, вижте какво. Добре, може да се каже, че те, като им дадем една къща, те са завладели и онази барака, и твоите къща навсякъде са блъзнали. Вижте, тук вратите, зимнина е имало подредено, вижте, то, вече нямаш желание да стъпиш. Погледнете каква мизерия. Ами аз не знам какво кажа, аз знах, че да има проблеми. И че моят проблем се оказа най-малки тук, това, че не плащат водата. Редко се чувствам виновен, но трябва човек да се чувства виновен понякога. Виж колко народ се събра. Разбрах, че са се бутнали някой, са били някой на улицата. Са се... Никола Русев. А, ето, Никола. Кой са били? Никола Русев, собственика, който и там на имота. Да, и тук отгоре има. Така казаха. И какво са правили? Чушки, домати влези да берат там на други, това и улая едната сам, успял да улови. Уловила едната? Да. Да, и какво? Полиция, после какво? Понатазък не знам, но мога да ви кажа. Добре, искам да ми кажете честно сега, колко ми се вие яд на мене? Ами много. Достатъчно много. Много съм въблагославила, особено когато чувам по цял ден циганска музика, ама манията от най-долен тип. И аз съм виновен. Идеята беше, че тя ми вика, че няма къща. И затова продава детето. И аз си казвам, ето ти къща. Аз си мисля, че циганин не може да има вяра. Да има тебе, кой да вземи, че да няма, още по-лубо. И сега кълнеш ме, така ли? Ами кълната ми, първо добре. Но щото ги доведе тук още на третия ден почна. Аз доведох децата. А, ами майката и бащите, кой ги доведе? Майката и бащата, те поискаха къща, къде живеят? А, тъй, че кой ги доведе тя? Тебе ли те бих? Ми така. Още додое на третия ден ми почнаха кражбите. За 20 дена три пъти. А и тук ме съборя на асфалта да убием. Кои са те? Ми те цялата пасме на 10 човек. Деца ли са? Майката, бащата, братя, сестри, всичките. Дъщери. И защо те тебе точно? Какво ти се караш? Нищо, защото е големи двора, тук унищожаваме всичко. 10 човека на ореха. Оне вътре бере домати, чушка, какво свари. Има почват и тук на събори. Тук целият сен става и ги месец не мога да стана. Как си ги докарал, прибирай се ги, махкай ги от тук и толпус. За мен вашето решение не беше решение. Защо? Извадихме ги от едно гето да ги сложи в нормален квартал. Нали? Това е интеграцията. Нямам нищо против, но интеграцията говори за друго. Тук трябваше да има човек, който да ги наблюдава. Значи аз да остана да ги учи. Или да плащам отделно на човек да ги обучава. Ми да, разбира се, те ни могат, те ни... Вижте колък е двор. Да се бяха хванали, да си прикопаят, да си засадят, тук щяха да им помогнат всички. До тук ви дойдя с твоите приказки. До тук. Ти ме гледаш с искрена омраза вече. Ами гледам-та. Гледам-та, защото ако те бяха съборили и тук на асфалта на 80 години и да лежиш като труп и да не можеш да станеш един месец, как ще ги гледаш? Вие как смятате социализацията? Значи не може да ги сложите тук и да очаквате те израснали в... Що даваш им земя? Даваш ама им, да, но имаха те плевния тук, къде ами плевния? Ами да, не знам. Сториха дървата и това е, тя се събори. Продадаха кермините. Мене ми е много трудно да ви го кажа, но някой път пътя към, не някой път, винаги, пътя към Ада за с добри намерения. Знаете, че
го направихме, защото тя имаше малки деца, каза, че ги продава, защото няма къща. И къде, тук моите хора го намериха това нещо. Трябва да ви кажа едно, извинявай, и сега трябва много да решаваме проблема. Не забравяйте обаче, като решим проблема, ще ги пратиме на друго място тия хора. И там пак ще имат проблеми с хора като вас. Аз ви обещавам, че ще направя всичко възможно да ги изгоня от имота си и да кажа публично, че това беше грешка. Ами да се отиват там, откъде са дошли? Е, те от Николаево ли бе? Да. От Николаево. Там живееха на много тесно място, на много... на. Ами тук като им широко, какво правят? Са 15 човека, не са по-нашироко. 15 човека. Те не можаха да разберат, че се мъчим да им направим... Добро. Да живеят като нормални хора, но те... Ми, децата по цял ден голи до кръста, боси, тичат. Като им кажем нещо, тя казват, ами татко... Какво татко? Плашат с таткото. Е, татко такъв е. Той вика, че е болен от инсулт. Ми не знам. Плашат с таткото. Ето, в тая къща имат сега деца. Сами кой ги гледа? Малки деца. Къде е там закрила на детето, комитети? Къде са тия институции? Тия деца трябва да са прибрани в домове. Те не ги гледат. Е, тук има едно пенка, едно мъничко. Ми той е голо по цял ден. В една кал. Дупито му е в кал. Аз се чудя даже как са здрави тия деца. Какъв е този детски плач, който чувам сега? Ами, но дете имат болна от церебрална пареза и още две по-малки. И тя ги затвори майката и излезе някъде. Някой, ако хвърли един фас е тук и се запали е тая къща, няма ли да изгорят тия деца? Изгорят, е, така са тия деца, които ги дават циганчета, изгорели в къщите. Е, така ги оставя. Покажи ми къде са затворени децата. Покажи. Ами, е, тук до сега плачеш и къде са тия деца? Дай да ви, извинявайте само. Тук има домати. Ами, те са открадени от някой, те не са. А, ето го детенцето едното. Ето го так, е главичката му къде. На отдяло. Спи ли бе, това дете? Дете ми е главата му къде е. Друго има ли тук друго дете? О, ето още едно. И този човек ли ще интегрират? Не бе, този човек има нужда от медицинска помощ. Ами това е... има, е, мухи ти. Нали заради него дадохме къщата, за да се гледа? Да ли, ето. Нали гледат? А тя ги заключва в съседната барака. Да, точно. Той не може да ходи. Той не може да ходи. Той нещо не е добре. Непрекъснато чувам упреци. Защо снимаш цигани? Ами вие, ако намерите две деца, заключени цял ден в една и съща барак, ще подминете ли, ще ги оставите ли да плачат? Ако някой си продава детето, защото няма къща, без къща ли ще го оставите? Нали, искаме да вярваме, че хората са хора и като им се помогне, ще станат още по-добри хора. Отивам аз да си плащам водата в къща, която не е ползвам. Обаче стана страшно. Вдигам камерите и снимам. Това е началото на тази история. Тя ще има много дълго продължение. Снимането обаче не е достатъчно. Ако намерите две заключени голи деца, оставени на цимента в някоя забита барака, трябва да викнете полиция, поне. След рекламите с екипа ми решихме да викаме линейка и полиция и те дойдоха. Купих аз къща на едно циганско семейство с мои чужди пари. Тия хора си продаваха децата, толкова бяха бедни. Извинявам се, че става дума за мен, но всъщност става дума за цяло едно село, на което аз станах най-големият душманин. След две години отивам да видя защо плащам по 300 лева за вода в къща, която не ползвам, обаче селените ме посрещнаха лошо и учтиво ми се накараха. Скараха ми се. Докато се извинявам аз и се чудя какво да направя, чувам детски плач в една колиба близо до къщата, която дарихме. Отиваме там, а там две деца, едното под 2 години, другото на 4, заключени голи на цимента. Звъня на 112, втори път. Става страшно.
това дете си е много готино читаво. В момента държавата работи. Държавата ви приспива. И ако не дойде до един час, няма как да не спреш да го не ритне на вратата. Освен това съм на моя собственост. Нали? В двора съм ли си или не съм? А, май това не е в нашия двор. Всъщност ние сме интрудери, инвейдери в чужд двор в момента. Ало, господин Карбовски, разговаря с дежурния в районното управление, ще изпратят екип. Вие също ли сте там на место? Еми ще ги изчакам, ако ми кажете, че няма да закъсняват няколко часа, ще ги изчакам, ще им покажа. Да, добре, добре. Приеха сигнала, разговарях, ще ви изпратят екип. А не забравяйте, че с полиция никаква работа няма да ни свърши. Се чудим какво да ги правим тия деца, а по-скоро ни трябва агенцията. Едното е болно, явно има церебрална парализа, не се движи. Забе, линейка и социални. Може би социалните, може би линейка, може би някой да ги прибере. Освен това, аз не знам от колко време са тук. Те казаха местните селените тук, че те ги оставят много често и те реват. Ние ги чухме по реването, по гласа ги чухме. Да. Ами ние на социалните няма как да предадем, ако смятате, че имат нужда и от медицинска помощ, ще предадем на спешна. Определено имат нужда от медицинска помощ, защото се търкаят по земята. Добре. Да. Да, добре, добре, ще предадем и на спешна. Добре, прият ви сигнал. Благодаря. Здравей! Сигнал 112. Да, има сигнал 112. Трябваше да се видим преди това с тебе, но не можахме. Да. Дойдох тук да видя хората какво правят и тебе да търся. Да. Обаче видяхме, че са заключени децата. Да. И се обаяхме 112. Да. Това е проблема, който ти създадохме още от едно време. Няма. Аз извиних на съселените тук. Казах им, че за добро беше направено. Да. Но в момента явно идеята е да ги махнем. Да, точно така. Правилно. Благодаря, че виж кмета веднага е съгласен. Не съгласен съм, значи преди два дни имаше общоселско събрание, на което цялото население изяви желание да се отстранят тези хора от селото. Което желание е директно към мене, защото аз съм собственик на имота. Точно. Значи ще приемат вашето желание. Значи ежедневно кражби по дворовете, с тъмно чукане на вратите по хората и преди около 7 дена бяха натиснали един мой съселенин да го бият даже, по което бях уведомен и естествено взех мерки, предупреди ги най-сериозно и казах, че следващия момент ще бъде много лош. Не, той в момента настъпва сега, защото децата трябва да бъдат взети веднага, не просто тук с пазарена, защото те са заключени в момента. Ако искаш, ти виждал ли си? Моля? Виждал ли си ги тези деца? Не, не съм. Мила, ти ги покажа, защото това е на твоята територия, аз дойдох за друго, обаче като видях тия деца. Това дори аз не го виждам често. Погледни, детето е много малко, оставени са му. То не може да ходи. Това е нещо много страшно, просто наказуемо. Да. Според мен, така си мисля аз. Обаче не е само едно, ела да виж. Той е тук се изкрива долу. Ето го, видиш, е тук. Това е просто наказуемо, според мен, така си мисля. Не, не познам това, просто трябва да ги спасяваме тия деца, просто това. Точно така, да. Ето виж катинара, там заключваме. Да, катинара, да. Сега ние не сме и на наша собственост, ние аз не мога да разбия това, разбираш? Ако трябва да... Има лека полицията да ги разбие. Добре, добре. А децата, виж, няма вода, погледни, нито вода има, нито храна. Не само вода, тя просто са изоставени за самотек. Нещата са доста сериозни. Значи сигнала е от мене. Две деца са заключени в тази къща. От кога? От 12 часа сме тук, няма ги родителите. Нямат информация от кога? Не знаем от кога са заключени, нямат вода. Хората от селото казаха, че това се случва често и те плачат много често, чува тук да реват децата. Така че, извинявайте, че ви създавам работа, обаче това е много спешно, разбираш. Това не е работа. Направо разбивайте. Не мога да разбивате?
Защо да чакаме другар старшина? А? Стас. Раздането на джурна имаме. Ама те може всеки момент. То си отворено. Отворено, да. Папа вика. Е, отворено ли беше? Ние да, смеем да питнеме катинар. Да, катинар е така. Търпели обаче, говори ли то? Да. Еми, момчета, не знаем какво ги правим ние и вие. Сега дано да вие да знаете. Аз съм ги населил тук. Аз ги докарам. Е, затова те сами си влезнали. Да, да, да. Това дете си е здраво, не? Едното е серебрана парализа, доктор, извинявайте, че ви... Здрави ли са децата? Еми... В момента дишането е добро. То има само хрема малко. Да, обаче това е... То не може да ходи, това е по-голямо. Знаеш, То не е проблем на спешна помощ. Да, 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 сам. Извинявай, но... Те са оставени сами, да, така не е, трябваше да ви викам. Това е за други служби. 112 ми препоръчаха така. Аз не се обаждам често чак пък толкова 112. Сега, каква е процедурата? Ако са здрави, здрави са. Благодарим ви. Трябва службите да почнат. Децата по принцип, за да се вкара едно дете в болница, трябва да имат документи. Акт за раждане. Ми, браво, ами ако нямаме документи. Ими ако няма проблеми, тогава стават проблеми. Когато ние, примерно, закараме дете на, да кажем, месец-два, детето е болно и започват проблемите. Ако майката не си е взела, няма документи. Това по вашите проблеми са. Мама дан мо! Чакай са, ти не си ли майката? Не. Ние, той е сестра. Аз съм и сестрата. А къде ти си, тя и другата е бяла като тебе, да. Нали? Ти можеш да лъжеш се. Не, честно. Защо избега преди малко? Защо избега? Избягах, страх, изплаших се. Къде е Сашка в момента? Няма га тук. Ти обади ли си? Не. Обади се. Нямам телефон. А знаеш телефона на Сашка да и се обаме, децата ще не ги вземат. Аз какво да правя? Казвам ти какво ще се случи, ти не знам какво ще правиш. Децата в момента ще ги вземе агенцията. Детска педагогическа стая. Аз не съм виновна. Ако иска да ги взема, не ми пъпи. Аз не искам да ги взимам, ти паси. Искам да правиш нещо на Сашка. Чакай малко. Трябва да кажеш Сашка, че трябва да напусне къщата вече. Не може да правите такива проблеми на селото. Крадете, ходите по дворовете и правите бели. Като не ви иска тук, аз не мога да ви задържа на сила. Разбираш ли?